Добър вечер, господин Октай. Добър вечер, господин Дремжев. Осман Октай, бивш заместник-председател и съосновател на Движението за права и свободи. Можете ли да формулирате в няколко изречения откъде идва тази атака срещу мнозинството? Първо искам да кажа, че във всяко правителство двама са министрите с ключова позиция. И всеки един от тях при оставка може да дестабилизира всяко правителство. Става въпрос за министър на вътрешни работи и министър на финансите. И особено, когато двете управляващи политически формации, които са в коалиция, в своята предизборна платформа имаха приоритет да преструктурират службите и Министерството на вътрешни работи, ситуацията става изключително сложна. И в случая министър-председателя се оказва в опозиция с управляващите парламентарни и подкрепящи правителство парламентарни групи. И затова трябва да си зададем въпроса каква е причината за такъв завой в поведението на министър-председателя днес. Защо? Той винаги е казвал, че поне за сега не иска да ги сменя. И шефа на ДАНС, и главния секретар. Както каза предишния ви събеседник, промяната стана по време на гласуването на преходните и заключителните алинеи на закона за МВР и закона за службите. Което е било направено от депутатите на ДПС, както казвам. Да, до тогава и министър-председателя и председателя на ГЕРБ беше на позиция да се сменят ръководителите на шефовете и много пъти критично се е изказвал по отношение на тяхното позиция. Добре, вие какво казвате, господин Октай, че всъщност това е някаква сделка между Бойко Борисов и ДПС, може би Пеевски, моделът кой? Това ли казвате? Може да се направят такива интерпретации. Тази позиция на министър-председателя го дискретира пред цялата общественост като позиция, защото обществото особено е чувствително по две направления за реформи. За съдебната система и за сигурността в страната. Нали, не говоря за здравеопазване, образование, те са други фактори, но в случая никой не може да убеди общественото мнение, че тук не става въпрос за други задкулисни заигравания и зависимости. Има ли... И не случайно беше толкова много изнервен днеска министър-председателя. А не е ли изнервен за това, че кой прави чингиджийския номер? Защото наистина, ако сте слушали края на разговора ми с Петра Слава, стана въпрос за това, че може би тайминга не е добре избран. Вучков можеше да изчака един ден, защото когато е тук президента на Азербайджан и шефът на ФБР, не е точно момента. Ето, вече сме половин час се занимаваме с тази тема. Този ход на министъра на вътрешни работи беше не случайно избран днес и обявен още преди две седмици, че на 4 март той ще предложи промяна в ръководството, процедура за промяна на ръководителите на службите. В тази ситуация, в изключително сложна ситуация, се намира реформаторския блок, което може да доведе, ако не се намери начин как да се сменят ръководителите на службите и Вучков да остане на поста си, много трудно това мнозинство ще избере нов министър на вътрешните работи. Не само да се гласува и да се бламира гласуването на министър Вучков, но тук става въпрос за избор на нов министър на вътрешните работи. Две са политическите формации, които са в коалиция и имат силно присъствие в правителство. Какво би станало, ако реформаторския блок в тази ситуация отстъпи и не оттегли своите министри или пък отстъпи от първоначалните си позиции за реформа в службите и в съдебната система? Добре, значи това е пак един много интересен шахматен ход. С тази криза се удря от една страна правителството и от друга страна реформаторския блок. Защото Славов каза, че той, а и предполага голяма част от колегите му, няма да подкрепят оставка на министър Вучков. Обаче други може да подкрепят. Това какво е? Това е отговорът за червеи? Това е хибридна война ли? Какво е в крайна сметка? Това е удар на задкулисието. Чрез Движение за права и свободи не случайно те бяха много удовлетворени. Не случайно при едно предишно участие мое при вас аз изразих тревога, че
политическа дестабилизация, управленческа дестабилизация тревожи всички нас по две направления. По направление етно-религиозно и про-руско направление. И аз мисля, че всичко това, което се случва днес, е изключително тревожно. И ако падне правителство, това ще дестабилизира, ще обслужва тези крайности в нашето общество и тревожно общество днес. Тоест, Анкара, Москва. Това ви казвате. Това казвам аз. И във всеки случай, при по-малък уличен и обществен натиск, Бойко Борисов е отстъпвал. И аз очаквам той в този случай да прояви този държавнически разум и стабилност, без нервност, да намери решение, защото решението е в него. Да. Защото ако Кунева и министъра на икономиката останат в правителството, а реформаторите, особено ДСБ, Радан Кънев, Атанасов и всички други, които твърдо държат на тази позиция, може да се разцепи реформаторския блок. Едва ли Борисов не си дава сметка за това? Той каза, с никакви компромати не ме държат. Ако имаха, те щяха да ги използват. Тогава защо той заема тази позиция, която е рискова? Изключително е трудно да се отговори, но мисля, че на този въпрос най-добре отговор има министър на вътрешни работи, който си подаде днес оставката и не случайно каза, че решението му е неемоционално и е категоричен в позицията си. Добре, много ви благодаря. Мнението и прогнозата ви каква е, господин Октай? Прогнозата ми е, че може би ще има нов министър на вътрешни работи, но и шефовете на службите няма да останат. Добре, много. Ще бъдат сменени. Благодаря ви, Осман Октай, бивш заместник-председател на Движението за права и свободи.